Безкрайният полет. Това ще бъде темата на разговор. През следващите минути, уважаеми зрители, ще се зачудите защо. Ами защото ще си говорим за парапланеризъм. За целта съм поканила и Михаел Манолов, който е парапланерист. Здравейте! Здравейте на всички! Господин Манолов, нека да кажем първо, що е то парапланеризъм и от кога този спорт придоби по-голяма популярност у нас? Ами, парапланеризма все още е загадка за повечето хора, тъй като е сравнително млад спорт. Може би реално историята му е 20-30 годишна. И е малко сложно за обяснение, тъй като хората не могат да си представят, че е възможно машина без мотор да лети на дълги разстояния от 400-500 км в продължение на часове. Реално парапланера представлява или по-точно наподобява един парашут и дори първите парапланери са точно два парашута зашити един за друг. Нали, в последствие дизайна се изчиства и формата много се опростява и се постига тези аеродинамични свойства, които позволяват на профила да лети напред и да губи все по-малко височина. Нали, специфичното, че при парапланеризма е, че е изцяло мека конструкция и след кацане пилота може да си сгъне цялата екипировка в една раница, да си я сложи в гърба и да прави каквото иска, нали? Което е доста по-различно от другите летателни апарати, за които трябва писта, хангари и още не знам какво ли не. Така че парапланеризма е най-лесната и ефективната форма на свободното летене. Най-много се доближава до полета на птиците и за мен лично парапланеризма е една сбъдната мечта. Вие от кога се занимавате с парапланеризъм? И как решихте всъщност да се занимавате с това? Ами, реално се занимавам от 4-5 години, по-скоро да кажем 4. Но съм наясно с спорта или, да го кажем, заниманието от много давно. От както бях на 10-12 години, стоях в къщи. Признавам се, нямах много приятели, имах много свободно време в къщи. И ми попадаха такива клипчета в интернет за парапланеризъм и бях силно впечатлен от това как хората летят свободно във въздуха, супер безгрижно и се наслаждават на момента. И тогава много силно бях запленен на тая мисъл, но бях твърде малък. Малък тати не позволяваха, нали? И отне доста време, докато се сбъдна тази своя мечта. Нали, просто ми трябваше момента, някакво събитие, което да ме провокира да действам. И съм супер благодарен, че съм взел това решение и че изобщо ми се е случило това да се науча да летя и да летя редовно. Да. Искам и се да обърне малко повече внимание на детайла. Трябва ли човек да е много добре подготвен физически, за да бъде парапланерист, да се качи на парапланер? Ами да, първото убеждение на хората е точно такова, че нарамваш тежката раница на гръб и, нали, трябва да си силно във форма, за да издържиш, нали, на натоварването и напрежението. Но истината е, че повечето парапланеристи, дори напротив, не са толкова атлетични, не гледат толкова на здравословното хранене като някакъв култ, като фикс идея. Но чисто и просто, защото летенето не изисква някаква, да кажем, сила или натоварване. То просто се е супер комфортно, супер наслада носи, такава спокойна. А и това, което наблюдавам аз, е, че при повечето пилоти, нали, моето обкръжение, които сме, е, че това да си сила атлетичен или да се храниш здравословно е една стъпка назад, защото според нас това ограничава един човек, създава някакви граници, една рамка. Примерно днес няма да ям захар или нещо, с което трябва да се съобразяваш. В нашата секта, ако мога така да го нарека, свободата е на първо място и сме доста свикнали да мислим извън всякакви рамки, извън всякакви ограничения, които
Нали, никой от нашата среда не се поставя само ограничение. Това е присъщото за нас. Така че. Да, вие свързвате, така разбирам, летенето с свобода, даже казахте и с полета на птиците, но когато сте там горе, от какво зависи сигурността ви от самите вас? Ами, аз вярвам силно, че нали, деля самия полет на два момента. Момента на излитането и момента, в който вече сме във въздуха. При момента на излитането, самото вземане на решение, това е цяло в, така да се каже, силата на пилота да го прецени и да си избере момент, да си избере условията и да знае дали конкретните условия в този ден са за него или не са за него. Но ако е взел това решение правилно, във въздуха вече сигурността зависи повече от самата екипировка, от условията, дали пилота ги е преценил правилно. Така че зависят, много неща зависят от пилота, но смятам, че ако пилота има достатъчно опит, вече свикнал се доверява на самата екипировка и от нея зависят много повече от нещата. Да. Мен лично. Опит и знания най-вероятно. Много ли трябва да са те, за да човек да се качи на парапланер? Ами, да, опит и знания, това е неизменна част. За съжаление, не за съжаление, но като цяло летенето е толкова извън нашата природа, че на човек ме трудно да си представи. Например, аз бях силно впечатлен. За първ път, като полетях, първите ми полети, когато бяха, за първ път ми се наложи да мисля триизмерно. Нали? И тогава осъзнах, че повечето хора сме свикнали да мислим двуизмерно, да се движим, нали, по двукоординатна система. Но при летенето има покачване на височината, понижаване на височината и това има огромна разлика при заходите за кацане, дали ще кацнеш там, където трябва, или по-рано, или изобщо няма да стигнеш до мястото за кацане. И като цяло, това, което искам да кажа, че самото мислене много трябва да се промени, за да лети един пилот качествено и ефективно. Така че това не се гради бързо, не се гради лесно, отнема години. И колкото повече знание и опит събира пилота, толкова по-адекватни решения може да взима за конкретните условия, нали, вече самия полет става много по-сигурен. Да. А какво трябва, кое е най-важното всъщност, което човек трябва да знае, когато се качи на парапланер, за да лети по-далеч и по-безопасно? Знаем, през последните години имаше няколко инцидента, свързани с парапланерите. Кое е най-важното, за което човек трябва да внимава? Да, за съжаление така. Имаше няколко инцидента, които изобщо не са приятни. Но според мен, нали, познавайки така част от тях по-детайлно, според мен е много важно този момент, който посочих, когато сме на мястото за излитане и да вземем решението дали да излетим или не. И според мен повечето инцидентите стават заради силно желание за летене в условия, които не са за летене. Нали, има едно такова наценяване при някои хора, които виждат, че други хора летят и смятат, че условията са подходящи и за тях, но условията са силно субективни. Всеки пилот има различни умения, различни команди във въздуха. А и друго също така много важно във въздуха е да си знаем прогнозите за вятъра, за атмосферните условия. Нали, повечето полети, тези, които са дългите, говорим за прелети, примерно 200-300 км и нагоре, е много важно пилота да си знае какви са прогнозите за вятъра, както в височина, така и напред за... Например, ние когато излитаме, проверяваме прогнозите за даденото място, което излитаме, но когато се правят другите прелети, трябва да знаем прогнозите и за 200 км на дадена посока, за да знаем какво да очакваме, да знаем как да си направим стратегията за самия полет. Това е от ключово значение също така.
А каква е безопасната височина, на която човек може да лети без кислород? Ами реално височината, на която човек има нужда от допълнителен кислород, е доста по-голяма, отколкото височината, на която обичайно се лети с параплана. Нали, изключвам ситуациите, в които се правят примерно някакви експедиции до висок връх и оттам се слиза обратно с параплана. В България се лети предимно на между 2 и 3 хиляди метра надморска височина и на тази височина няма нужда от допълнителен кислород. А има ли време от годината, което не е подходящо за парапланеристите? Ами не подходящо, силно казано. Всяко време от годината става за излитане и за кацане. Нали, няма сезон, който да не позволява. Но зимата, например, не е подходяща за дългите полети, които нас ни съблазняват, така да кажа. Нали, зимата много рядко се среща такива условия, които да ни позволяват да излетим от дадена точка и да кацнем примерно на 50-100 и нагоре километра от точката, от където сме излетяли. Но летим и дори и зимата, декември, януари. Да, студено е, малко е неприятно, но студено е неприятно от гледна точка на студ. Но от гледна точка на самия полет няма сезон, който да ми е позволява летенето. Да, казахте дълги полети. Колко е бил вашият най-дълъг полет? Като дистанция, моят най-дълъг полет мисля, че е около 50-60 км, а като време е около 4 часа. Което е далеч под възможностите на парапланеризма като цяло. Интересно, а къде е най-подходящо да се практикува този спорт? Вие всъщност имате ли си любимо място? Ами у нас най-подходящото място, всъщност няма най-подходящо място. Най-подходящото място е там, където прогнозата е най-подходяща за конкретния ден. Но у нас така не случайно се е развило прозвището като меката на парапланеризма, конкретно за град Сопот. Там наистина времето е подходящо почти всеки ден от лятото. Лети се супер много, е супер така установено с супер много удобства. Има лифт, което е немалка част. И е силно развито. Що да кажем, 80% от парапланеристите предпочитат това място в България. Но според мен лично Сливен, или по-точно там връх Синилка, която е локацията, е много подценена и има много потенциал за развитие в тази насока, просто защото е супер удобно. Обсъдето е в Централна България, на 2-3 часа пътя от всяка точка на България. И също така това е едно от моите любими места. А другото ми любимо място е той по морето. Там ходим за друг тип летене, просто за отмора, за отпочивка, нали. Но той е тип летене, където излиташ и просто няма какво да те притеснява, не мислиш, освобождаваш се напълно. Това е Иракли. Намира се в района на Нос Емине, точно там, където се срещат Балкана с морето. Е супер красиво място, все още е от дивите плажове на България, така незастроените и неурбанизираните. И това е, на мен това лично ме впечатлява и вярвам, че всеки трябва да го види това място, дори да не е от въздуха, поне от земята. Заслужава си да се види, със сигурност и от въздуха е още по-красиво и може да обхванете повече места, които да видите. На финала да ви попитам как се развива парапланеризмът у нас. Добива ли по-голяма популярност през последните години? Ами да, мога да кажа, че парапланеризмът придобива повече популярност, но от гледна точка на нови пилоти това не е така силно изразено, да кажем. Новите пилоти в България са, нали, то няма реална официална статистика, но по мои преценки наблюдения са под 10 на година, което е супер малко. Но интересът при парапланеризма се развива силно в насока тандемните полети с парапланер, където
хората си плащат на професионален инструктор, който да ги вози на такъв тандемен парапланен, да им направи панорамен полет и да кацнат, което е най-лесният начин хората се докоснат до този спорт, без да плащат необходимата цена за екипировка, за обучение, необходимото време да развият знанията си, просто се доверяват на експерт по въпроса и както обичаме да казваме, просто се кефят на полета. Много ви благодаря за това интервю, за интересния разговор и разказ като цяло за парапланеризма и за парапланеристите и техния живот. Така завършва днешното издание на Калейдоскоп, уважаеми зрители. Останете с нашата програма.